Днеска започваме 5 нови футболисти, които ще преминат един така период на... Имам впечатление, но все пак така искам да ги проверя. С никой не сме подписали. Те са Мартин Дечев от ЦСК, десен бек, Детелин Димитров, всички го познават и от Калякра Каварна, Станислав Краев от Спартак Плевен, Стамен Ангелов от Нефтохимик и един чужденец, французен, казва се Набил Лагрини. И играл последният борт му е Ред Старт. В Гренобъл е играл още, а в Анже. Той също така пробен период ще изкара. Евентуално очакваме още 2-3 футболисти, но нека да дойдат сега да не говорим неща, които не са факт. Вие, ако имате някакви въпроси, Какво се разделя отбора? Ще има ли преотстъпени футболисти? Да, имаме преотстъпен Виктор Митев. Говорим за Каварна и за още един отбор от Б група. Там се разбират все пак едно условие и той си има свое мнение момчето. Държа така да играе това момче. С Янчо Андреев се разделяме. Договора на Румен Николов му свършва. Тук до няколко дена и с него ще има разговор. До 30 все пак той има договор. За сега Мишо Лазаров свърши му договора. И това е, иначе никой не освобождаваме. Групата се запазва, което е много добре. Ситуацията искате да остане или може би ще решим и зависи. Имаме разговори, ще решим и след като ще видим какви попълнения ще дадат и така. И от юношите, кои ще почнат? Значи започват от юношите, да, това пропуснах, извинявайте. Наско Илиев, Бекир и Слави Станев на този етап. Като след това още 2 човека ще бъдат. Сега просто не ги викам, за да имам възможност да огледам новите футболисти. Знаете, че като имаме така двустранни игри, те и ще остават. Извън на двустранните игри, нарушаване се по оттоката. Точно по тази причина на по-късен етап ще привлека и още. А Китао? Китао, той си е с Пламен Колев. Те са двамата вратари, с които започваме. Ставрев ли ще бъде трениран? Сега Ставрев в момента има договор до 30. Нали, сега е в отпуска и тъй като така добре се познаваме, тук ще си поддържа при мен формата до края на семестър, после ще решим и с него. Тези, които бяха контузини, оперирани, какво е състоянието? Състоянието, значи Божилов и Хермис Паламино ще тренират още една седмица на индивидуална програма, като след тази седмица ще по преценка на лекарския екип, ако всичко е нормално, ще започнат отборна работа, заедно с отбора. Това са хората. Искам да видя състоянието на Детелин, той има също контузия, както на Миро Манолов. И с него така ще видим как ще почне подоток на Цветан Йотов и той се включва и неговото състояние така ще се следи така внимателно. Доколкото сега ме информира доктор Ратев, Марлон добре може да започне и Миро Манолов те ще започнат. С каква идея влиза отбора в първенството? Има ли поставена конкретна цел или пак мач за мач следите? Не, мач за мач не го приемам този израз. Играем максимално да си реализираме възможностите. Миналата година по обективни причини така не успяхме, мисля, че се съгласите с мен. Можеше да правим много по-добро класиране, обаче те контузии просто така ни провалиха доброто начало, добрия старт. Надявам се и по-точно не съм притеснен, но съм загрижен за състоянието така на тези контузни състезатели, ако могат така да се възстановят напълно и да направят една добра подготовка. Мисля, че така имаме добри шансове да се класираме на много по-така предно място. Сега да ви кажа, виждате каква е ситуацията, може да обявя нещо, което има причини, всеки момент може да се станат контузии и други неща. Не искам така да се затормозяват и футболистите, но целта е колкото е възможно по-напред. От тази гледна точка не коментираме така нашата крайна цел. Но крайната цел е ясна, че
максимално искаме да реализираме възможности на тези футболисти, с които разполагаме. Казахте, че По-точно очаквате казвам. още 2-3 Да, имена, да. които очаквате за българи. Би трябвало и за българи и чужденци. Значи, възможно е тук до 1-2 дена още един българен, 2-3 чужденци до края на седмицата. И това е. Всички на проби ли ще бъдат? Или Да, който е да, не, няма всичко ще е направо. А тези футболисти, които са тук, първо обсели бяха Да, в трансферния списък? да. Да разбирам, че си доволен от селекцията. Доволен не. Няма така кой да е доволен от селекцията, но ако ги привлечем, мисля, че така ще спомогнат да направим по-така конкурентно способна така група, а не като миналата година да пускаме юноши така с... Те хубаво, че накрая бяха така по-леки противници, иначе това един такъв юноша 9-4, който е първа година в старша възраст, да го пуснем срещу Водогорец, срещу Левски в София, това ще е начин да го унищожим. Искам да има мъже, конкурентно способни, по двама на пост. Както виждате, сигурно ще работи и аз още при самото тук назначаване казах, че ще работя, тъй като дълги години съм работил с юноши и така държа винаги да има юноши, да се реализират труда на треньорите от школата. Но това е много такъв деликатен процес, стават бавно тези неща и трябва да се намери момента. Казвате, че искате конкуренция на всички постове. За сега не е споменат футболист, който играе като ляв външен полузащитник, който евентуално да диша в врата на Дончо Атанасов, и тези, които чакат, има ли такъв между тях? Да. Твърдо решение сте да привличате футболист точно, който играе на тази позиция, или ще преквалифицирате в движение? Твърдо търсиме футболисти на двата фланга. Значи някои го казват външни полузащитници, аз търся две крила, ляво и дясно крило. Като опция на Марлон, като опция на Дончо Атанасов. Определено това така нуждаем са. Има вариант за трансформация, но държа така да е човек, който да е основният пост, да е крило. Доста отбори се придържат основно в България, имам предвид, в една тактическа постройка, една схема на игра. Черно море ще има ли вариация? Примерно, може да играете 4-4-2, да речем. Малко да внесете свежест по отношение на тактиката. Разбира се, защото тактиката се определя от противника и от налични състезатели. Аз искам да играя по принцип с трима нападатели, но като ги нямам тези трима нападатели и съобразявам с това, което имам в момента. Така че спрямо противника, спрямо наличните футболисти, ще имаме контузни, ще имаме наказани и ще има вариации в тактическата постройка на нашия отбор. А предвид големия интерес към централните защитници главно, ще успеете ли да ги запазите в част? Има ли разговори между клуба и други? Сериозни разговори, аз така не съм уведомен, иначе има запитвания, доста запитвания. Наистина това са двамата най-добри централни защитника, имат и добър синхрон, дори така като за двамата на пакет да ги вземат имаме, но нищо официално няма, нищо да го кажем сериозно. Върна само на Румен Николов, какво се крие недоволството ви в играта? Не съм казал, че съм недоволен, свършил ме договора. Въпрос на двете страни да се разберат. Че ако се вземе друг футболист, Румен става излишен. Не мога да кажа дали става. За мен не е никой излишен, но първо искам да се уточнят там и взаимоотношенията с ръководството. И момчето е на тези години, ако така продължава да стои на пек да не играе, той няма да може да се развива, да се реализира. Определено той има така добри качества, бързина, агресивност и в един отбор, който така да му позволи да му гарантира титулярно място, може да се развие. Но тук съгласете се, че ако вземе добър състезател на неговото място и да продължава да стои, той няма да има тази амбиция, няма да има тази мотивация да играе. По този начин, ние искам да цитираме имена, много така футболистите са унищожени. За мен това не е правилно. Не е ли по-добър вариант да се подпише договор с него и да се преотстъпи, а не после да съжалявам, че сме го изпуснали? Сега това съгласете, че ние мислим по този въпрос и доста по-така, без да обиждам, доста по-професионално и по-компетентно. Не съм съгласен с това, което го казваш.